първият митов и ти е вторият мъж. И ти взей под масата в шефелия с него се държи. Като твои на ракия, единично месен. Повинни си, ако стива и добре, то от меня пред цел. Това не е смисъл, въобще аз не съм е пред цел. Тя се помисли с нощно, със строго от финансова цел. Ти лежава в затвор, проби се с нито и се потри. А то беше красива, но трябваха много пари. Thank you.